Плевен е с над 100 000 жители. Над 200 музея и мемориала напомнят за тази напоена с кръв земя. Това означава, че на всеки 5-10 минути ходене пеша, може да се сетиш за някое важно събитие от историята на човечеството. Не е потискащо. Просто това са вълните по равнината, която винаги остава над вълните на съдбата. Гледайте само по телевизия Туризъм. CIBG. Виж България.